И сега продължаваме с професионалния бокс и с нашата професионална звезда Коко Семерджиев Тайсъна, на когото интервютата не са любимото занимание, нали? Но днес е на наше разположение. Първо, как преценявате победата на Холифилд над Муерър миналата неделя? Като нещо обикновено за такъв добър боксер като него. Тоест няма нищо съвсем закономерно си дойде тази победа. Сред вашите среди, така на познавачите на специалистите, не е имало съмнение, че Холифилд ще победи. Според мен също не е имало съмнение, да. Той е твърде добър боксер. Дори след като му отхапа Тайсън ухото. Това няма значение. На вас случвало ли ви се нещо подобно в вашите професионални мачове? Дали мен са му хапили или дали аз съм Не точно такова, но нещо, което излиза извън правилата и на професионалния бокс. Така наречените удари под пояса, един вид, казвам. Случва се. Аз съм хапал дори като аматьор на ринга. Като аматьор? Да, почти всеки боксер хапе. Хапе? Да. Значи това е нещо нормално. Тоест, то не е по правилника, но често се случва. Случва се, да. Човек като изпадне, като се измори, като изпадне в някакво такова състояние, че тогава много не мога да мисли. Трябва да по някакъв начин да се отмъсти, не знам. Също съм хапал, познавам мои приятели боксери, които също са хапали. Значи, когато боксера се измори, започва да хапе. Тоест, това не е правило, но се случва. Добре, сега за нашия си професионален бокс. Лично вие имате славата на ексцентричен, нестандартен, да кажем, дори на скандален боксер. Такъв ли сте наистина? И не знам какво имат хората предвид. Просто аз съм свободен човек. Такъв човек съм, че не ми пука много от нищо. Имам голяма психика. И правя неща, които просто ми идват отвътре. Къде не ви пука повече? В живота или на ринга? На двете места. Сега това е една ваша среща, кадри, от която ние разполагаме. Откъде дойде това Коко Тайсъна? От третия ми матч. Защо? Какво се случи? Не знам, така ме кръсти публиката. Да не би заради силен удар или заради някаква може би нещо такова, не знам. Може би играта от кръстери, просто... Заради това, че нокаутирах, в принцип, доста бързо, заради това сигурно ме кръсти. Колко победи с нокаут имате? Приблизително, не точно. Към 15-16 някак. Във вестниците писаха нещо за това, че нещо, косата ще си боядисвате сива, пък това сега са пълни глупости. Пълни глупости? Да. Какви неща още се пишат за вас, които въобще не са верни? Много неща пишат, зависи. Но по-добре да се пише, отколкото да не се пише. Има една приказка по-добре на хората в устата, отколкото в краката. Значи, това желязно правило ли е за вас? Защото доста така професионално занимаващи се и спортисти, пък и актьори и други, така правят нарочно да се шуми около тях. Не знам. Нека те просто си намират хората поводи да пишат. Все пак аз си бодисвам косата такъв. Наистина съм ексцентричен, но не го правя заради това да правя впечатление, примерно. Просто ми харесва. Дали това не оказва някакво влияние на противниците ви на ринга? Каква вашата слава? Предполагам, че им оказва. Утре вечер в зала Универсиада. Какво ще се случи? По принцип, мен не ме притеснява съперника ми, с който ще играя. Аз вярвам в себе си. Подготвен не съм чак толкова много добре, но не съм спирал да тренирам. Не мисля, че ще имам някакъв проблем. За какво играете? Аз играя за $1000. $1000? Да. Тоест наградата е $1000. Победителя получава $1000. Да. Победение? 500. Разликите в цифрите, които четем за вашите колеги от океана, наистина е много голяма. Но това е нормално за нашите условия, нали? Не мисля това, че този матч мисля, че това е таван. До сега такива суми не са споменавани във вестниците. Пишеше за 15, даже 20 милиона, че ще е наградния фонд.
Какво знаете за противника си? Абсолютно нищо. Знам, че е бил някакъв боксер, примерно аматьор. Ма преди доста години, 7-8 години, знам, че не е тренирал. Сега се е завърнал. Знам от личен негов приятел, той е мой приятел, че от лятото се е запалил така и тренира. И си поставил явно за цел да ме победи. Тя няма нищо лошо. Не е ли задължително предварителното разузнаване на противника при вас? Не само така от разкази, но и с наблюдение? Боксер от неговата класа не мисля, че трябва да ги разузнавам. Тоест, вие демонстрирате самочувствието на най-добрия, на супер в най-тежката категория. Не, но просто не мисля, че в България има в момента човек, който може да ме победи в моята категория, естествено. Добре. Ето това е финала на разговора. Няма човек в България, който може да ме победи. Казва Коко Тайсън Семерджиев. Благодаря и да направите един хубав. И ето го боксерът, към когото бяха отправени всички погледи. Коко Семерджиев, наричан не без основание Тайсъна. Просто Семерджиев и по стил, и по менталитет прилича много на своя американски колега. Ето го и неговият съперник Веселин Петров. Големи бяха залозите, сериозни пари се разиграха край ринга, но всички, които бяха заложили на Веселин Петров, сбъркаха съществено. 25-годишният дебютант от Бургас след 50 мача сред аматьорите ще помни дълго първото си излизане. При професионалистите вижте как го засипа още от първия гонг Коко Тайсън Семерджиев. Тук все още Веселин Петров е свеж, а с тези две крушета просто разяри своя съперник. Внимателно следеше боят Цачо Андрейковски и за непредубедения зрител бе ясно, че срещата няма да продължи кой знае колко дълго. Ето го това подготвително попадение и след това ляво кроше, което направи в 36-та секунда на боя небоеспособен Веселин Петров. Бавно Цачо Андрейковски брои на боксера, проверява дали е готов и обърнете внимание какво става. Отново серия ляво кроше, десен прав, нокаут, пореден успех за Коко Тайсън Семерджиев, който и този път спази традицията да не играе до финалния гонг, да решава, ако е възможно, разбира се, всичко още в първата минута на двубоя. Много тежък нокаут. Веселин Петров трябва сериозно да почине след този двубой, докато Коко Тайсън Семерджиев вече очаква следващия си съперник на професионалния ринг. С това се разделяме, уважаеми зрители. С това завършва и емисията Топ Спорт. Успя да тръшне слабото българче в нокдаун в третия рунд, но в крайна сметка взе победата по точки. Така след драматични двубои, нокаути и дебюти се стигна и до основният за вечерта – българският Тайсън срещу дебютанта от Бургас. Качка назад, валей. Валей, не се откуш. Качка назад, валей. Качка назад, валей. Валей, не се. Много добре се знае какво. Очаквам победа, естествено. А какво е усещането преди да се качите на ринга? Абсолютно никакво, като обикновен матч. Не мисля, че гора като всички останали боксери след това. Все пак аз от доста време се занимавам и съм претръпнал просто. Нищо друго, освен победа. Щом се качвам, значи съм за победа. Аз не се качвам за загуба. А какво е усещането преди да се качите на ринга? Усещането го знае само толкова, който се е качвал. Нещо ви притеснява? Напрегнат съм, нищо не ме притеснява. Просто съм само малко напрегнат, това е. С различни и смесени чувства се качиха двамата боксьори на ринга. Какво е чувствал Коко и какво е чувствал новака в профибокса Веселин Петров си остава загадка за нас и за вас.
Коко изпълни своя ритуал преди да започне бокса. За какво си е мислил Коко Семерджиев преди мача си остава загадка. Факт е, че само 52 секунди му бяха нужни, за да прати противника си в нокаут. Коко подхвана момчето от Бургас с прави десни удари още със самия удар на гонга и не престана, докато Петров не се струполи безпомощен на ринга. Съвсем очаквано за всички специалисти бе изходът от двубоя. Несериозно е да се изправя надъхан новак срещу шампион, доказал класата си.